Вие сте с Неуловимите, аз съм Елеонора Танева. Днешното ни предаване е посветено на правосъдието спрямо децата. Ще се опитаме да разберем кое кара непълнолетните и малолетните да прекрачват закона, какво се случва с тях в съдебните зали и в институциите, където трябва да се превъзпитават, за да излязат навън като пълноценни членове на обществото. Кражби, побоища, хулиганство, блудства, изнасилвания. Това са основните престъпления, които извършват децата в България. Какво се оказва, че най-често децата извършват кражби? Детската педагогическа стая е само едно от десетките държавни звена, които имат ангажимент към децата, предразположени да прекрачат закона, и към тези, които вече са с етикет нарушители. Основополагащ за детското правосъдие у нас е Законът за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Той е писан през 1958 година. Въпреки че е променен 22 пъти, вече е морално устарял и неадекватен на съвременната действителност. Той създаде комисиите за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. В тях работят над 2000 служители. Детските педагогически стаи в страната работят 231 инспектора. Толкова е и щата на интернатите, в които са настанени деца с противообществени прояви. Първата стъпка, която държавата следва да предприеме, е да подготви тази реформа да влезе в сила, да изследва какъв капацитет има сегашната система, кое не работи точно в нея конкретно, излишните звена от тези институции да отпаднат. Това е залегнало в концепцията за държавна политика в областта на правосъдието за детето, приета от Министерския съвет през август. На нейна база се изготвя екшен план, който вече трябваше да е готов. За нуждата от спешни действия говорят тежките престъпления, извършени от деца през последните месеци. Положителната тенденция от последните 10 години за намаляване на престъпленията от непълнолетни тази година се прекъсва. За първите 6 месеца на 2011 година кражбите от домове са се увеличили с близо 50% в сравнение със същия период на миналата година. Повече са и изнасилванията, извършени от непълнолетни. По-малко обаче за кражбите от коли, грабежите, нанесените телесни повреди, хулиганствата, блудствата. Извън готовата статистика, данните сочат, че се увеличават и убийствата. В момента асоциацията, която възниква при споменаването на детското правосъдие, е насилие. Те в момента са институции за репресия. Децата с противообществени прояви се настаняват в социално-педагогически интернати и възпитателни училища-интернати. Те се разпределят там от Министерството на образованието. В социалните интернати отиват деца над 8 годишна възраст и непълнолетни, които са извършили престъпление или са потенциални нарушители. Ние някак си ги слагаме на едни места затворени и си мислиме, че сме решили проблем, защото сме ги изолирали децата, и там се извършва някакъв процес между образование и възпитание, но не е, според мен, достатъчно индивидуално ориентиран, не се работи достатъчно с семейството. След концепцията за държавна политика следват промени на няколко закона, сред които Закона за закрила на детето, Наказателно-процесуалния и Наказателния кодекс. В момента законът в някои случаи е по-строг към децата, отколкото към възрастните. Смята се за противообществено деянието, например, да избяга от вкъщи или да избяга от институцията, в която е настанено. Никой възрастен не е преследван за това, че избяга, например, от вкъщи. Друга обсъждана промяна е намаляването на наказанията, предвидени за деца-престъпници. Особено ефективното лишаване от свобода се използва прекомерно в нашата страна, не само по отношение на непълнолетните. И лишаването от свобода е един институт, който оказва положително въздействие до определено време. Ако се прескочи момента, тогава вече влиянието няма да е положително.
всичко тръгва назад. От 10 години Мими Цочева работи в затвора за непълнолетни в Бойчиновци. За тях наказателният кодекс предвижда по-леки присъди за едно и също престъпление в сравнение с лицата навършили пълнолетие. Май месец до година. Ставам на 18. Къде ще ги навършиш? Тук, затвора. Къде го навърши пълнолетието? Тук, за жалост. Защо? Защото на 16 години влязох тук. За тежко престъпление. Колко тежко? Много. Точно преди 3 дена преди да навърша 18 дойдох тук. За какво съм тук? За въоръжен грабеж? Велико, Таир и Калоян са сред 60-те и 3 осъдени момчета, които изтърпяват наказанието си лишаване от свобода в Бойчиновци. Освен тях, тук има и няколко обвиняеми и подсъдими. Най-много са присъдите за кражба и грабеж. Вънка всичко за мен беше игра. Гледах да по някакъв начин да подкрепя нашето. Малко трудно беше положението вънка и се опитвах по някакъв начин да помогна. Ама реално не се получи така. Та ми трябваха спешно пари. За племенчиките. Велико и Калоян са тук за въоръжен грабеж като съучастници. Извършили са заедно престъплението, минали са през един и същи съдебен процес, само че без усещането, че са деца. Как се отнасяше към теб в съда? По-скоро като гледам човек извършил престъпление. Разбираш ли правата ти? Знаеш ли как трябва да се държиш в съдебната зала? Знаех как трябва да се държа. Правата не точно си ги разбирах, обаче бяха ми обяснили. И най-трудното беше не делото, а това чакането да дори да разбера изобщо каква присъда ще взема. Не по-малко стресиран от процеса е бил и Таир. Аз се смятах за непълнолетен човек, който наистина направил нещо, но не знае до каква степен го е направил, до каква степен са някакви последици, докато съда ме третираше като престъпник. Не само на децата, изправени на подсъдимата скамейка, им е трудно по време на процеса, но и на самите правораздаващи. По отношение на него не се прилагат никакви по-различни диференцирани процедури по отношение провеждане на разпит и респективно изслушването му, освидетелстването му. Така че те са с възрастните свидетели и пострадали общо взето на едно ниво. Много малко са разпоредбите, които да са специално отнасящи се за деца. Утопична е представата за специализиран съд за деца, но реалистична е идеята в концепцията за правосъдие за обособяването на специализирани съдебни състави. Характеристика на детската престъпност, която я отличава от пълнолетната престъпност, е, че когато детето извършва престъпление, с това престъпление то показва, че има проблем. Това е вик за помощ. Колкото по-тежко е престъплението, толкова по-сериозен е проблема, за който детето всъщност иска помощ. Пълнолетното лице извършва престъплението напълно съзнателно, целенасочено. То се стреми към престъпния резултат, поради което към него наказателната репресия функционира по друг начин. Съдии, прокурори, следователи, които работят с деца жертви на престъпления и деца извършители на криминални деяния, се обучават по програма на Института за социални дейности и практики. Специално отношение в съдебната зала трябва да има дори към непълнолетните извършители на най-тежките престъпления. Тук съм за убийство. Не се пазах на внимава, но се знах какво върши. Напълно върши. 16. Шейтани и други възпитаници в Бойчиновци са на мнение, че е можело да не стигнат до тук. Мислиш ли, че има вариант да не го извършиш? Да, имаш начин, обаче
Явно имаше, обаче той беше много по-труден. Аз избрах лесни. И лесни ме докара до тук. Никога нищо не ме е лесвал. Кога се оказа препъни камъчета тогава? Не знам. Моите ми мисли. Превенцията и грижите за деца, които живеят в рискова среда, са сред вариантите за намаляване на броя на възпитаниците в Бойчиновци. Един човек, когато няма добър пример пред себе си, когато няма който го напъсва, който му покаже по какъв начин да се държи, той няма как да го научи, той го научава от улицата, от средата и тогава се появяват приятелите. Ако попаднеш на добри приятели, може да станеш добър човек, но когато попаднеш като нашите момчета на лоши приятели, тогава неминуемо ставаш лош човек. Така че основната вина е от страна на семейството. Приятелите са след това. Приятелите попадаш там, когато не знаеш как да си подбереш приятелите, никой не ти е казвал какъв трябва да бъде приятел, на който да разчиташ. За да настигнат до тук децата, трябва да се промени системата от социални и възпитателни мерки. Оказва се, че всеки 2 от 3 деца, настанени в учебни интернати, предпочитат да останат, а не да се завърнат в семейството. Питани самите деца дали искат да си тръгнат от системата, се оказва, че не искат да си тръгнат, нали? Голям процент от тях. Което означава, че нещо вътре не се случва така, както трябва да се случи, за да решим проблема. Просто някакси половинчато сме го решили, сложили сме ги там и сме казали, сега може би се изолира, няма проблем. Да, ама не. Но преди да се започне извеждане на деца или затваряне, според мен трябва да сме създали не само рамката, ми да сме развили алтернативите. Иначе просто ще е едно местене на проблема от едно място на друго. За съжаление има момчета, лишени от свобода в Бойчиновци, които тук получават повече от държавата, отколкото когато са били свободни. Има момчета, които никога в живота си не са спяли в бял чершав. Никога не са имали топла вода вкъщи. Живяли са в една стая по 30-40 човека. А тук всеки живее в стая, в която са 2 или 3. Спалното бельо се сменя всяка седмица. 2 или 3 пъти седмично са на баня. Друг е въпросът, че в началото те нямат желание да влязат в баня, защото не са свикнали на това нещо. И когато влязат, може би стоят зад вратата, защото излизат сухи. Тук момчетата задължително посещават училище. Много от тях за пръв път се учат да четат и пишат. Не са отличници, но имат шанса да излязат достатъчно грамотни. Може би променихме и целите си в някаква степен. Не толкова ние да променим човека, който, колкото да мотивираме човека сам да има желание за промяна. Да започне този процес при нас, а ние сме убедени, че когато той самия иска да се променя, той ще го продължи и навън. Това като ви го казвам, значи съвсем не трябва да си мислите, че всеки един, който е постъпил в управителния дом, ние така сме го мотивирали за промяна, че той повече никога не престъпя закона. Работата. Смятам, че по някакъв начин мълча да бъда по-отговорен са от отношения на много неща. Например, да предприемам действия, сам да предприемам инициативи. Нали? Не да чакам някой да ми каже да направя нещо. Чисти администрацията, помагам на старшината за дресирането на кучетата. Казват ни се с добро, а не слушам. И ако ги слушаме, то зависи от човека. Който ги слуша, постига това, което иска. Който не го слуша, това се зима. Най-често в Бойчиновци се връщат извършителите на кражби, защото наказанията за това престъпление са най-малки. В момента тук има 6 момчета, които са за втори път лишени от свобода, едно дори за трети. Сред наказанията за рецидивистите е, че нямат право да бъдат навън с останалите момчета. Тези, при които работата на служителите в затвора е дала резултат, могат да останат тук и след навършване на пълнолетието и изтърпяване на наказанието си. Поведението на някои момчета показва, че са осъзнали извършеното и последствията от действията си. Най-трудният, когато майка ми влезе в съда и плачеше. Най-трудният, най-близкият ми човек да е до мен и да плаче заради самия мен. От една страна се притесняваше, от друга страна
Дали се питаш и този човек, аз ли съм го създал? Той мой син ли е престъпление извършил? И просто ти е ужасно, ти е трудно. А кои сълзи според те парят повече? Тези на майка ти или на човека, когото си наранил? Ами, трудно бих ги сравнил, но и двете са много тежки. А би ли използвал оръжие всъщност? Не съм го правил и никога няма го направил. Просто нямам такова сърце. Поставил ли се на мястото на близките на този човек? Много пъти. Какво щеше да искаш за човека, който им е причинил болка? Същото, което тя на мен. Проблемът, който виждат всички ангажирани с правораздаването институции, е, че когато излязат от тук, момчетата нямат последващо проследяване на поведението. Сега аз не знам МВР дали водят и правят някакво проследяване, но по-скоро бих отговорила не. И не е ясно след това отново дали попадат в системата на социално подпомагане или стават част от има рецидиви. Трудно е човек да бъде различен в средата, в която е отрасъл и в която расте. А нашите момчета определено не са такива, които да имат волята, силите и така характера да могат да бъдат различни. Така че трябва по някакъв начин да се полагат грижи за такива момчета, след като те бъдат освободени от управителния дом. Когато отидат на свобода, да чувстват някаква подкрепа, да има човек, който още известно време да им помага. Част от момчетата са убедени, че когато излязат, ще могат да бъдат пълноценни граждани. Преди, когато бях навънка и когато някой паднеше на земята и хората събират около него и му помагат и казват какво стана, а сега мисля, че обратното, хората, когато паднеш, никой не ти подава ръка да кажеш стани, оправи се, няма да се случи и продължай напред да се бори с живота. Това е навеждена на мисълта, че човек трябва да е силен, за да живее живота. Надявам се да продължа образованието си. Надявам се да има хора, които да ме подкрепят. Мислиш ли, че ще можеш лесно да се адаптираш, когато излезеш? Напълно съм сигурен, защото винаги съм от малък съм опитвал и съм го постигал до сега, се оправям сам. Просто тръгнах по грешния път. Макар че никой никога не очаква такова нещо. И аз самия не вярвам. Как реагираха? Еми, в момента майка ми налегува. А мислил ли си какво ще правиш, като излезеш? Да. Приятелка, работа, както всяка на нормална уча. Имаш ли приятелка? Не мога да се кажа. От тук нищо не мога да докажа, че е с мен или не. Искал съм барман да работя и същото пирсинги да правя. Ще продължите ли да бъдете заедно, като излезете? Да, гарантирам. Аз съм му го обещал, той също ми го обещал на мене и не смятам, че има нещо, което да разби тая силна приятелска връзка между нас. Ще запазите ли един друг да не правите повече бели? Да, естествено. Да. Както тук да запазим един друг и си помагаме, така ще и вънка. Точно за последващата грижа в Дания работят много добре. Там всяка община плаща на затвора за лишените от свобода, които са от нейната община. Издръжката. Тя се ангажира след това да им отсигури подслон или да им намери някаква подходяща работа. Има някои системи, които, примерно, дори ги карат децата да пишат едно извинително писмо. Нали? И за едно дете това би свършило работа, но за други случаи няма да свърши. Затова трябва да има индивидуален подход, ако искаме да решаваме проблема. Концепцията за правосъдие не се отнася само за децата, извършители на престъпления, но и за тези, които са станали жертва на психически или физически тормоз. В момента, в повечето случаи, системата за реакция при подозрение, че дете е жертва на насилие, е твърде тромава. Доктор видял нещо, ама не казал на социалните, пък социалните сами не могат да го идентифицират, попитали прокурора, по прокурора казва, ама то трябва да има достатъчно данни, нали?
И точно такива ситуации, нали, разбирате, много късно вече се разбира за проблема, тогава, когато вече наистина е драстично. Децата не са защитени и щадени, дори когато се установи, че са жертва на престъпление. Детето влиза в съдебната зала, няма ограничения. То е лице в лице с подсъдим, примерно. И всичко това допълнително травмира детето, когато той е жертва на едно, да речем, сексуално престъпление. Отделно от това, когато детето е поставено в такива условия, че трябва много пъти да разказва едно и също, в непригодена за него обстановка, то понякога отказва да говори, което вече пък се отразява и на правосъдието. В смисъл такъв, че то не може да даде едни показания, които да обслужат правосъдието и съответно да се стигне до осъдителна присъда за извършителя. За съжаление, такъв е бил пътя на момиче системно изнасилено. Не знаех какво означава това и му го попитах какво означава. Той каза, ти си малка, нали? Обаче аз го правя за твое добро. Така ми го отговаряш всеки път, когато питам какво е. И чак когато станах в, нали, в 2006 година, го разбрах какво означава, нали? Как го разбра, миличка? Нали, забременях. По проект на Института за социални дейности и практики се създават специални стаи за изслушване на деца. Помещението е адаптирано, съобразно нуждите на децата, понякога да бъде прекъсната разпита, да поиграят или да унагледят думите си с кукли, рисунки. Контакта с детето на всичките тези възрастни, това са съдия, прокурор, лице, което изготвя протокол, ако има привлечени обвиняеми лица, те имат право да присъстват. Те се намират зад това, което детето вижда като огледало. Жертвите да изживяват многократно болката и срама от престъплението, извършено срещу тях. Както е станало с момичето от тази история. Последния раз ми беше точно 2 часа и 25 минути беше май. Ама това един, нали, от съдиите или какво дойде, разпитвам, и аз казвам то, не, аз започвам една дума да казвам, той ме спира, още веднъж пита, още веднъж една дума, едно изречение, може би съм повторяла 10 пъти. Просто беше много мъчно. Честа практика е децата жертви да бъдат изолирани от обществото с мотив защита. То страда заради престъпленията на другите, но държавата не реагира спрямо тях, а започва него да го възпитава и да му казва колко е лошо другите да реагират лошо с него. Което е невъзможно състояние на едно дете. Обикновено това води до тежка виктимизация в бъдеще или криминализация на тези деца, защото те последно не могат да разберат какво държавата иска от тях. Всеки ли може да се държи всякак с тях и да не носи отговорност? Винаги ли те ще носят отговорност, когато другите се държат лошо с тях? И реално от този вид сбъркана законодателна и административна политика излизат деца, които се превръщат в непълноценни граждани. Дори някои непълнолетни извършители на тежки престъпления са убедени, че родителят е този, който може да ги предпази от извършването на престъпление и от превръщането им в жертва. Да има уважение помежду ни и приятелство. Защото ако си само родител, тогава нещата са много по-трудни, защото децата гледат от теб да се крият за някакви неща, ако докато ти си приятел, ти, те могат да те споделят вече и може да се приказват с тях. В случая с изнасилването дете, най-близкото му същество не е имало шанс да му помогне. Кучето ти е бил най-верният приятел, да. Така ли? То, в принцип, и сега си мисля така, защото кучета ни не могат да говорят
никогато аз разказвам нищо, нали, да ми казват защо си го направил, кой ти е казал това. Аз просто така си правя, че само аз говоря, а то сам лай и милно ме гледа. С промените в закона за закрила на детето всеки по веригата ще има конкретни задължения и отговорности към децата жертви, без да си ги прехвърлят като нежелани. Има сигнал. Събирате се 24 часа, всички гледате какво има, всеки от своята гледна точка, взимате бържи решения, извежда ли се детето, не се ли извежда, завежда ли се за дело по закона за домашно насилие, нали? В смисъл да стане това работещо. Аз ви казвам, добрата система не е просто да му напишем на полицай или на местното ДСП, че трябва, те са отговорни, а трябва да им напишем кога и точно какво трябва да направят. Иначе не е работеща системата. Ако на практика това не се случи обаче, държавата ще продължи да рискува децата жертви да се превръщат в деца извършители на престъпления. Не исках да стоя в тая, нали, в тая стая, дето е той там. Да дишам въздуха, дето той диша. Просто, ако имах възможност, нали, ще да го бия, нали така. Толкова го мразя, че... Малка е крачката между свободата и решетките, с концепции, закони и най-вече с действия трябва да се направи така, че децата да не я преминават. А ако това се случи, когато те излязат отново на свобода, да им бъде подадена ръка, така че да не се връщат зад бодливата тел.